Добър ден! Добър ден на всички! Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаема госпожа Мамушева, уважаеми гости, откривам днешното заседание на Общински съвет за дома, което е свикано на основание член 23, алинея 4, точка 1 от ЗМСМ, член 43, алинея 2, точка 1 от Правилника за организацията на Общински съвет за дома. Заседанието е редовно, от 13 общински съветника присъстват 12, по положителни причини отсъства общинския съветник Зорка Димитрова. Уважаеми колеги, имате предварително раздаден проект за дневен ред, като постъпиха допълнително още 3 докладни, които предлагам да бъдат раздадени в точка други от дневния ред. А именно, първата докладна е докладна запис изходящ номер 251 от 13.9.2011 година от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно заявление за кандидатстване по мярка 313 за насърчаване на туристически дейности в програма за развитие на селските райони, проект за изграждане на посетителски център за представяне на природното и културно наследство на община Драгоман от Мадлен Иванов, управител на Движение България започва от тук. Също така предлагам в точка други да се разбере докладна запис изходящ номер 253 от Венцислав Димитров, председател на Общински съвет Драгоман, относно отпускане на еднократна парична помощ от Общински съвет Драгоман за регистрация на Сдружение на диабетиците Драгоман. И третата докладна, която предлагам да бъде разгледана в точка други, е докладна запис изходящ номер 256 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно образуване на паралелки с ученици под минимални норматив за учебната 2013-2014 година. Какви са и мотивите за тези 3 докладни? По отношение на докладна запис изходящ номер 251, постъпило искане до кмета на община Драгоман и до Общинския съвет, в което се иска съгласие, че съответно това, което се предлага в докладната и в проекта, че съответства на Общинския план за развитие, като явно хората бързат, тъй като сега е отворена мярка 313 и срока е до петък да се внесат документите, така че смятам, че е редно да разгледаме в точка други. По отношение на другите две докладни, по отношение на докладна запис изходящ номер 253, постъпи искане от председателя на Сдружението на диабетиците в Драгоман, като искането е да се отпуснат средства за регистрация на това сдружение, имайки предвид, че в Драгоман са регистрирани над 300 диабетици, което е доста сравнение с жителите на община Драгоман като процент. Смятам, че е редно да го разгледаме и съответно да помогнем на хората, които касаят, които имат такъв проблем. Молбата, тъй като е постъпила на 13-ти, т.е. след раздаването на документите за сесията, поради тази причина съм я вкарал аз, тъй като съгласно правилника, председател на Общински съвет и кмета имат право да вкарат докладни извън 7-дневния срок. По същата причина и другата докладна записка е вкарана от кмета на община Драгоман, тъй като тя от директор на училището Стоян Стоянов, постъпила на 17 септември, касае образуването на паралелки под определения минимум и съответно трябва на директора, за да може да си завери образеца. Така че също е важна докладна, която трябва да бъде разгледана от това са мотивите за включването на тези 3 докладни в точка 19 други. Имате думата, колеги, по проекта за дневен ред и така направеното предложение за допълнение към него. Има и други предложения. Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Първо гласуваме предложението. Предложение да гласуваме на блок. Има ли други предложения? Няма, който съгласи предложението на Методи да се гласува на блок 3 докладни да бъдат разгледани в точка други, може да гласуват. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема и сега гласуваме предложението именно 3 докладни да бъдат включени в точка 19 други от дневния ред. Който е съгласен с това предложение, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. И сега като цяло гласуваме проекта за дневен ред, заедно с направеното допълнение в точка други, който е съгласен с проекта за дневен ред и направените допълнения в точка други, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Така, уважаеми колеги,
Преди да ви дам думата за въпроси, искам да благодаря на общинската администрация за прекрасната организация, която беше на празника на града. Хората станаха доволни от провеждането на празника и доказахме на скептиците, че ще има два празника в града и общината, а не както се спекулираше в края на миналата година, че виждаш ли, изместваме летния празник на 27 на Стефан Огрен. Да, ние умеем да правиме и празника на града, както трябва на ниво, за което се говори още в съседните населени места. Също така се надяваме на 27 да стане добър празник и на общината. Така че, пак ви казвам, благодаря на този отгоре, че времето беше хубаво и този път нямаше дъжд, беше на ниво. Организацията, такава заря, която беше направена в края, като каспак на празника, наистина не е правилно такова нещо в нашия район. За което пак казвам и другите съседни общини, които правят такива заради. Просто казаха, че и в другите общини не е имало такова нещо. Така че благодаря ви за организацията. Вие ще му предадете на което за благодарството. Така че наистина беше на ниво всичко както трябва. И се надявам до година да бъде още по-добър празника и самата организация. Така, също така имаше и някои други неща през летния сезон, които се случиха, които мислях и да ги съобщавам на хората, да знаят, но все пак не мога да ги обмина. Продължаваме да ходим с кмета по едни инстанции, които е по-наглупо да ходим и да ни пита защо давате пари на едното читалище, па не ги давате на мен да ги кача аз. Това бяха въпросите, но за съжаление си губим времето и ходим и обикалям и давам обяснения на институции, които мислят, че не е редно да се занимаваме въобще изобщо с такива неща. Така че все пак трябва да знаете, че има такива неща, които се занимаваме все още, а пък не сме си видяли сградата по състояние, което стопанисваме и че е паднала покрива и че тия, които работят там хора и обслужват цялата община, няма къде да се приютяват, хората си плащат и нам за тази работа. Но да не се спираме на това, не искам повече да си губим времето с такива неща и предлагам да преминем към въпросите, които ако имате към кмета на общината и към администрацията. Имате думата, колеги. Така, има ли въпроси? Не виждам. Да, ще има това. Много без въпроси. Да. Дончева не иска да се дава, ще се дава. Обръщам се към кмета, надявам се да са градивни въпросите, не искам да ми отговаря писмено. Ако може да ми отговори или той или някой от администрацията, става въпрос за взети наши решения на Общинския съвет за общинската собственост. Имахме такива решения за един такъв анализ на общинската собственост. Предстоят ни тежки, да ги наречем, бюджетни години 2014-2015. Не знам докъде е стигнал този анализ. Имаше някакъв и срок, 30 юни, но такъв анализ, доколкото знам, няма постъпил в Общинския съвет. Правя ви като напомняне, ако не се движи въпроса, но нещата са сериозни. От гледна точка на изпълнението на проектите по оперативните програми. Затова трябва да си подредиме къщичката и да го знаем най-сетне общината с какво разполага. Защото и вие, и ние няма да взимаме правилните решения по този начин. Правилно решение, когато си знаеме на какво стъпваме и знаеме какво ни трябва. Другото, което е, ще се сблъскваме сигурно скоро с така наречения агенция по кадастъра. Тече усилено въвеждане на райони в София област в кадастъра.
Това е така наречените, ще си вземат тия функции, общините да не издават скици, а ще ги издава агенцията по кадастър. Казвам го, защото аз се сблъсках наскоро с този проблем и е ходене по мъките. И трябва евентуално да се следят сроковете, в които ще ни включат нас, Драгоманска община, за въвеждане на данните по кадастър. Наистина след това, ако някой изпусне сроковете, наистина е ходене по мъките. Надявам се нашите специалисти да проверят това нещо и когато сме отредени да влизаме и ние в тази агенция по кадастър и всички тук имоти да са урегулирани парцели да влезнат в този кадастър. Това ме навежда на мисълта и за едно друго нещо, за зоните за регулация. Знам за интегрирания план за развитието на общината и за проекта, но имахме и нещо друго предвид и като решение и с господин Рангелов на комисия стана въпрос, че трябва и да използваме този момент с въвеждането на всички данни в кадастъра, ако трябва да разширим и зоните за регулация в дадени населени места. Взехме такова решение за близки земи до регулация земеделски, че ще се оскъпяват с 5 пъти, 3 пъти или 4 пъти, няма значение това, но имаме и такива докладни в момента. Но си мисля, че ние трябва да изпреварваме някои неща. На пръв поглед сигурно се виждат маловажни за много от съветниците или от хората, но това предстои. И си мисля, че ние трябва да предупредим и населението, трябва да уведомяваме и кметските наместници по места, да уведомяват хората и да видим как може да се разширяваме с тия зони за регулация. 2014-2020 програмния период ще акцентира и върху, както и приоритетите при нас по стратегията, ще акцентира върху инфраструктурата. Така че ние без да отредиме разширяване на зони за регулация, няма да мога да изпълняваме след това и проекти. Затова напомням, то не е като въпрос, просто напомням за тия неща, за да може да ги задвижваме малко по-бързичко. Не го приемайте лично. Просто напомням. Да, благодаря, господин Методев. Колеги, други въпроси имате ли? Предложения на някакви? Аз се радвам, че господин Горов е тук и поне вчера ми задава по това вечерта беше двама души различни въпроси по отношение за измерването на въздуха в Драгоман. За намърсеността всъщност. Може би за това беше тази лаборатория, която беше в центъра. И няколко човека ми задаваха въпроса, тъй като ние живеем близко до АР-5. Ще се почнали да се правят някакви изгаряне ли, какво е, може би аз за това към еколога се обръщам, все пак той трябва да знае за тази ситуация. Какво се случва в цеха, който е за гумите в АР-5. Защото се притеснени хората, вчера казаха, че като духна вятъра всички е това пушък и там какво пушък или миризмани, пушък не са видяли, но усетили миризмата, която е отпада. Притеснително е хората са спокойни, аз за това искам тук да се каже, ако има някакъв проблем да се каже, ако пък всичко е окей, просто да не се спекулира и да кажат хората, че наистина това не влияе отрицателно върху местното население. Да, господин Войн. Значи, имахме около 10 на телефонни обаждания и 2-3 писмени сигнала във връзка с това предприятие. Написахме писмо до Изпълнителната агенция по околна среда и води. Те изпратиха единствената лицензирана лаборатория в Софийска област. Беше 48 часа. 24 часа прекара тук на площада, защото тя може да замерва до 2 км от мястото на замърсяването. И след това последните 24 часа я качихме горе. Една част от резултатите ще дойдат най-късно понеделник, вторник, а другата до 3 седмици. Данните ще ги качиме на сайта на общината. Въпреки това има хора, които мислят, че горе се правят някакви нелегални неща. Ще ли да пишат, да не споменавам до кого.
Данните ще ги публикуваме, лабораторията е прецизна, лицензирана и няма да има никакви скрити резултати. Сега има хора, които твърдят, че част от гумата, която се обработва, тази за пред нас е била вносна, а другата е била местна. Други твърдят, че остатъците от изрезките са изгаряни. Значи няма такива доказателства. Двете камери, които пекат, бяха пуснати едновременно пред свидетели. Температурата на камерите я извадихме на разпечатка от компютрите, така че всички данни ще бъдат качени на сайта на общината и въпреки това ще има хора, които се съмняват. Ние пак ще я поканим след една година в лабораторията и това е, което мога да кажа. Добре, благодаря ви. Все пак да са спокойни хората, че няма замразяване на въздуха. Това, което твърдат, че има. Аз не съм го усетил, че интересно истината. Това казва, така че хубаво е наистина, като излязат тези резултати, да се качат да са спокойни хората, че няма нищо, което буди съмнение, нали, което да застрашава живота и здравето на населението. Така, колеги, други въпроси имате ли? Не виждам. Господин Иванов, имате думата. Уважаеми господин председател, дами и господа, общински съветници, скъпи гости и граждани на община Дървоман. Господин Методиев, аз нямам никакво притеснение, когато вие се изказвате по отношение на това дали е градивно или не градивно. Радвам се, че има хора, които именно ни подсказват, подканят и дават верния път на взимане на управленски решения. Много разчитаме на този спечелен проект, който по 322 мярка на стойност около 400 няколко хиляди за така наречените интегрирани планове за развитие. Те са в 20 позиции. Част от тези позиции касаят именно и зоните за регулация и анализите на общинската собственост. Въобще анализи като цяло, тръгвайки от екологията, минавайки през структурите на общината, финансовото състояние на общината като цяло, включително и анализа за общинската собственост. И мисля, че до края на месеца ще стартира и обществената поръчка за избор на евентуален спечелил този търг, да го наречем. Така че надявам се до края на другата година да имаме всички тези анализи, да ги имаме тук пред нас, да ги разглеждаме и дано да имаме късмет да спечели добра компания, която да изгради нещо наистина работещо и функционално, а не просто ни папки от документи, които да бъдат прибрани на тъмно. Трябва обаче с притеснение да кажа нещо друго, че във връзка с изключително кратките срокове, които ни дава основно фонд земеделие за кандидатстване по европейски програми, вие предполагам повечето сте запознати какъв е механизма на работа. Нямаме индикативен график, който да е ясен на 1 януари, визиращ цялата година. Обикновено се съобщава на общините, че след 10 дена трябва да са готови с проекта и им се дават едни 10 дена за входиране, какъвто и сегашният прием, остатъка от средствата до края на програмния период 2015 година. От тази гледна точка, това, което ми прави впечатление, особено последните 2 седмици, голяма част от администрацията е заета именно с подготовката на тези проекти. Не само звеното, което пряко отговаря, но и техническа служба, архитектите, замкметовете, всичко, председател на Общинския съвет, всичко е ангажирано и впрегнато в подготовката на тези, да ги наречем, европроекти. Защо толкова много акцентираме на тези европроекти? Защото знаете, че скромните ни приходи от около 700 хиляди на година ние не можем да се развиваме по никакъв начин. Нито сме в състояние да ремонтираме четвъртокласната си пътна мрежа, нито сме в състояние да подменим водопроводите, нито да реализираме каквато и да е инвестиционна програма. Затова и предполагам, вие не подкрепяте в това, че един от начините тук да се случи нещо са именно свежите европейски средства. Длъжен съм да кажа, че вече входирахме един проект по 321 мярка и един по 322. Успяхме да го направим още първия ден, надявайки се, че това ще ни донесе някакви допълнителни бонус точки. По 313 мярка, вероятно днес ще бъде входиран първия и до края на седмицата още 2, плюс
този, който ние сме патрони за прословутата черква Света Троица в Галя. Това са ни възможностите на този етап. Продължаваме да работим и за черквата в Василовци, и за двете екопътеки, касаещи населеното място Табан. Там имаме малки спънки, просто няма да се включим в сроковете. Но дори и тези 6 да вкараме, пак мисля, че сме в добра кондиция. Относно агенцията по кадастъра, архитект Пекливанова следи нещата, наясно има своите контакти. Аз ще напомня, разбира се, понеделник, когато се яви на работа, в момента полагаем годишен отпуск за това нещо. И наистина са притеснителни тези вмешателства в работа на общините. Това го споделиха и други колеги на областния съвет в София област, че 20 и няколко години вече се говори за децентрализация, а с такива стъпки, като тази, де-факто ние говорим за една много силно изразена централизация. Всеки ден знаете, че получаваме писма, в които се вменяват основно отговорности, дават се срокове и потенциални глоби за кметовете, но за съжаление никъде не пристига и ред, в който да пише, че проблема е обезпечен с еди какви са средства. Общо взето, управлението на държавата винаги е било в стил размърдайте си мозъците да разрешите проблема, иначе ще ви не бим. Аз често използвам една приказка, че докато научаваш магарето да не яде, вземето умре. Така и общините, докато ги товарят с ангажименти необезпечени, и то през годината, не в началото на годината, за да си направят сметка какво им предстои, има вероятност част от общините да умрат. Да не сме ние една от тях. Да, благодаря, господин Иванов. Колеги, ако нямате други въпроси, да преминем към точка първа. Не виждам. Минаваме точка първа. Дневния ред. Доклада запис с входящ номер 248 на Федерален кмет на община Драгоман относно актуализация на програмата за управление на разпореждане с имот в общинска собственост в община Драгоман през 2013 година. Становището на комисията. Становището на комисията са дава съгласие, че се актуализира програма за управление и разпореждане с имот в общинска собственост в община Драгоман за 2013, както те са доведени от точка 55 до точка 66. Има една техническа грешка на 69. Това е от вас. Благодаря, господин Рангелов. Колеги, имате думата по програмата. Ако имате някакви въпроси и предложения. Знаете, че за да се има изпълнителна сделка с тези имоти, те предварително трябва да са включени в програмата за управление на разпореждане с общинската собственост. Има интерес към по-голямата част от имотите, поради тази причина са включени в програмата. Има ли други предложения? Не виждам. Който е съгласен с становището на комисията, моля да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 234, изготвен от кмета на община Драгоман, относно продължаване на договор за отдаване под наем на свободна строителна терен, разположен в ПУПИ 17 за придобиване от квартал 12 по плана на село Габрово. Становището на комисията. Становището на комисията са дава съгласие да бъдат продължени договор между община Драгоман и ЕТ Пенчо на Петрова с управител на Дина Петрова, като определя срок за ползване от 3 години и определя месечна наемна цена в размер на 30 лв. за квадратен метър или общо за обекта 184 лв. без ДДС. Възлага на общината да се включи допълнително споразумение. Това е. Така, колеги, имате думата. Става въпрос за продължаване на срока на договора за наем, съгласно изискването на параграф 78 алинея 2 от ЗОС. Преди изтичане срока на договора, наемателя може да подаде искане
и съответно след одобрение на Общинския съвет може да бъде продължен срока на договора без да се явява на търг или конкурс. Именно това се възползва наемателя. Има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Мирослав Димитров за. Павел Рангов за. Петър Ставрак за. Валентина Михайлов за. Атина Младенов за. Методи Методин за. Йорданка Георгиева за. Райчо Соколов за. Ивелина Нечева за. Бойка Славчев за. Соня Дончев и Роза Станова с 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с изходящ номер 239 от Андрея Кмет община Драгоман относно отдаване под наем на строително петно номер 9 съгласно схемата на разполагане на временни предоставени съоръжения в град Драгоман, централна градска част за поставяне на павилион с търговска цел. Становището на комисията, господин Ангелов. Становището на комисията се дава съгласие да бъде отдаден под наем следния недвижим имот, петно номер 9, с площ от 12 квадратни метра, съгласно схемата за разполагане на временни предоставени съоръжения в град Драгоман със срок за 3 години, без продажба на алкохол. Трета точка – начално тръжна на наемна цена в размер на 6 лева и 30 стотинки за квадратен метър без ДДС. Така, колеги, имате думата по предложение. Има ли други предложения? По отношение на цената, на срока. Има ли други предложения? Не виждам. Който е съгласен с предложението гласува, но по гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Павел Рангов за. Петър Ставрак за. Валентина Михайлов за. Атина Младенов за. Методи Методин. Йорданка Георгиева за. Райчо Соколов за. Ивелина Нечева за. Бойка Славчев за. Соня Дончев за. И Роза Станова с 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с изходящ номер 235 от Андрея Кмет община Драгоман относно прекратяване на съсобственост на община Драгоман от недвижим имот частна общинска собственост в землището на град Драгоман на местността Лудия 2 с площ 607 квадратни метра. Становището на комисията, господин Ангелов. Становището на комисията се приема в докладната визит, който е предоставена. Надала съгласие се прекрати със собственост на община Драгоман върху недвижим имот, именно недвижим общински имот на поддържаща землището на град Драгоман. И това точка помощта кмета на община Драгоман да даде заповед с включително за продажба. Така, колеги, имате дума. Има ли други предложения? Става въпрос на 7 квадратни метра, идеални части от 607, които сме със собствени. Има ли други предложения? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Павел Рангов за. Петър Ставрак за. Валентина Михайлов за. Атина Младенов за. Методи Методин за. Йорданка Георгиева за. Райчо Соколов за. Ивелина Нечева за. Бойка Славчев за. Соня Дончев за. И Роза Станова с 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с изходящ номер 237 от Андрея Кмет на община Драгоман относно прекратяване на съсобственост на община Драгоман от недвижим имот частна общинска собственост в землището на град Драгоман, местно Судняк 2, община Драгоман, имотът е с площ 604 квадратни метра. Становището на комисията. Становището на комисията, че приема докладната визит, който е предоставена, именно дава съгласие да се прекрати със собствеността на община Драгоман върху всеки землищен имот, а именно недвижим общински имот на поддържаща землището на град Драгоман, местно Судняк. Със следните идеални части, номер 204 и така нататък. Второ, помощава пред община Драгоман и е случай да бъде продажба. Така, колеги, имате дума. Отново става въпрос за идеални части, 4 от 604 части. Така че, има и други предложения? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Павел Рангов за. Петър Ставрак за. Валентина Михайлов за. Методи Методин за. Йорданка Георгиева за. Райчо Соколов за. Ивелина Нечева за. Бойка Славчев за. Соня Дончев за. Роза Станова с 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с изходящ номер 240 от Андрея Кмет на община Драгоман относно прилагане на доброволно влезлия в сила план на село Владиславци, община Драгоман
одобрен със заповед АБ 320 от 2.11.87 година. Становището на комисията, господин Райков. Приема допълнителен вид, който е предоставено и му дава съгласие да се предложи доброволно влезе в сила план. И втора точка, възлага на кмета на община Формат, да е заповед и случай договор за продажа. Така, колеги, тук става въпрос за изправена регулация, 3 квадратни, не 3 квадратни, ами 6 квадратни метра, които са предавани към имота. Има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването поименно. Венцислав Димитров за. Петър Ставрак. Валентина Михайлов. Атина Младенов. Методи Методик. Йордан Георгиев. Райчо Соколов. Галина Нешев. Бойка Славчев. Соня Дончева. Роза Станова. С 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 241 от Андрея Нов, кмет на община Драгоман, относно прилагане на доброволно влезе в сила план на село Голямо Малово, община Драгоман, одобрен със заповед АБ 84 от 24.2.1984 година. Становището на комисията господин Райков. Приемането допълнителен вид, който ни е предоставено и му дава съгласие да се предложи доброволно влезе в сила план на от плана на село Голямо Малово, община Драгоман, с площа 1078 квадратни метра, одобрен с заповед на община Драгоман. И втора точка възлага на кмета на общината, къде е заповед и случай договор за продажа. Така, колеги, отново става въпрос за изправяне на регулация, предаваме части към урегулиран имот. Има ли други предложения? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Тодор Райков. Петър Ставрак. Валентина Михайлов. Атина Младенов. Методи Методик. Йордан Георгиев. Райчо Соколов. Галина Нешев. Бойка Славчев. Соня Дончева и Роза Станова. С 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 242 от Андрея Нов, кмет на община Драгоман, относно прилагане на доброволно влезе в сила план на село Ново Бърдо, община Драгоман, одобрен със заповед ДРД 15-177 от 13.7.1992 година. Становището на комисията е следното. Дава съгласие да се приложи доброволно влезе в сила план за УП 2941 квартал 7 по плана село Ново Бърдо. Целия се площ 733 квадратни метра, като първо тире. Община Драгоман поверя на Валентин Намков от град София следните недвижими общински имоти, а именно недвижим общински имот без пълноснимачен номер с площ 13 квадратни метра, представляващ реална част на квартирен имот. Целия се площ 733 квадратни метра за цена в размер на 135 лева и 20 стотинки без ДДС. И недвижим общински имот без пълноснимачен номер с площ 26 квадратни метра на цена в размер на 270 лева 40 стотинки без ДДС. Второ тире, което е допълнение на комисията, община Драгоман закупи 10 квадратни метра, които са отчуждаеми към имота на стойност от 104 лева. Точка 2. Да се направи прихващане на вземането за продажните цени, като Валентин Антов заплати на община Драгоман остатък от сумата след извършено прихващане в размер на 301,60 лева. И точка 3. Възлага на кмета на община Драгоман да издаде заповед и изключи договор за продажа в изпълнение на точка 1 от решение. Както сте видяли в скицата, имаме първо предаваеми, след това отчуждаеми. За да изправим регулацията съответно, тия 10 квадратни метра ние трябва да закупим, за да се направи пътя, който е предвиден по плана. Именно поради тази причина е становището на комисията да се допълни съответно точка 1 и да се добави точка 2 с текста, който прочетох. Има ли други предложения? Не виждам. Гласуваме становището на комисията в 3 точки, така както ви изчетох. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Тодор Райков. Петър Ставрак. Валентина Михайлов. Атина Младенов. Методи Методик. Йордан Георгиев. Райчо Соколов. Галина Нешев. Бойка Славчев. Соня Дончева. И Роза Станова с 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна записка с входящ номер 243 от Андрея Нов, кмет на община Драгоман, относно прилагане на доброволно влезе в сила план на град Драгоман,
одобрен с заповед АБ-289 от 13.09.86 година. Становището на комисията основава си. Предложението комисията ще приеме дипломата за бюджет, който е самостоятелен и подава съгласие да се предложи доброволно влезе до сила план. И втора точка. Възлага на бюджет на община Димитров да даде заповед да сключи договор. Така, колеги, имате думата. Става въпрос на имот на входяща на улица Петър Берон. Така че уточнихте за това нещо. Това е Ангел. Така че по плана са придаваеми към имота 43 квадратни метра и цената, която се предлага в специализирана цените на 636,40. Така, имате думата, колеги, има и други предложения по становището на комисията. Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуването поименно. Венцислав Димитров за. Тодор Ангелов. Петър Ставраки. Валентина Михайлова. Атина Младенова. Анатолий Методин. Йорданка Георгиева. Райчо Соколов. Ивелина Нешева. Бойко Славчев. Соня Рончева. Роза Станова. С 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис входящ номер 233 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно вземане решение за земите в член 19 в землището на село Лепница, община Драгоман. Становището на комисията. Приема документа за бюджет, който ни предоставя, а именно предоставя на общински служба за земеделие Драгоман за национална правителна собственост и наследството на наука и родина в степен. Така, колеги, имате дума. Има и други предложения. Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуването е поименно. Венцислав Димитров за. Тодор Ангелов за. Петър Ставраков. Валентина Михайлова. Атина Младенова. Методин Методин. Йорданка Георгиева. Райчо Соколов. Ивелина Нешева. Бойко Славчев. Соня Рончева. Роза Станова. С 12 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържали се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е доклада запис с входящ номер 232 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно приемане на план за развитие на община Драгоман за периода 2014-2020 година. Тъй като всички комисии, които заседаваха, разгледаха този план, становището на всичките комисии, ще го изчета аз, за да не го четете какво дава всяка една комисия, е, че приема план за развитие на община Драгоман за периода 2014-2020 година. Така, уважаеми колеги, имате думата по плана, като плана ви беше качен съответно на дискове, тъй като доста обемист от 56 страници. Това е 59, съжалявам, грешката е моя. Така че доста обемист като материал и съответно това е визията и това е документа, по който общината ще работи през следващия програмен период 2014-2020 година. Мисля, че това може би е един от най-важните стратегически документи за развитието на една община. Най-общо ще кажа, че в плана, какво обхваща плана? Плана обхваща анализ на съществуващата ситуация, както и слот анализ на слаби страни за развитието на общината, като са очертани в плана 5 приоритетни цели и 5 приоритета. Това е приоритет 1 – развитие на техническата инфраструктура, приоритет 2 – опазване и подобряване на състоянието на околната среда, приоритет 3 – туризъм, култура, културно-историческо наследство, приоритет 4 – образование, здравеопазване, социални дейности, младежка политика и спорт, приоритет 5 – укрепване на административния капацитет и развитие на сътрудничество. Съответно, в тези приоритети са залегнати и определени подцели, които няма да ги изчитам, тъй като те са доста цели. И се надявам, че този стратегически документ ще изиграе благоприятна роля за следващото развитие на общината, както и за кандидатстването най-вече по оперативните програми, които ще бъдат през следващия програмен период за страната като цяло. Моето мнение е, че смея да твърдя, че е доста добре разработен проект, разработен със собствени сили. В началото аз бях малко скептично настроен, че може да изготвим този документ, но се благодаря госпожа Милушева и госпожа Банкова, които с собствени сили и доста безсънни нощи го направиха този документ и това, което го прочетох като информация, доста подробно прочетох самия план.
е доста добре разработен и на доста високо ниво, като съответно си личи, че се прави от местни хора, които познават проблемите, познават развитието на общината като цяло и мисля, че показаха, че могат да се справят с такива трудности, а пък плюс това икономисаха и доста средства на община Драгоман. Тук е ролята кмета по някакъв начин да реваншира за добре свършената работа за местни кметовете. Така, това примера шегата, въпреки че казвам ти, Черкос не ще се става. Така, малко да разразрим обстановката. Колеги, наистина, това ви казвам, доста важен документ е. Ако имате някакви допълнения и някакви препоръки, моля, дайте ги, тъй като трябва да хванем всичко, което е важно за нашата община. Този документ е отворен документ и съответно може да се актуализира по време на годината. По всяко време може да се актуализира този документ, но ние трябва да го имаме като база, за да можем от следващия етап, в който се отварят оперативните програми, да можем да кандидатстваме. Както виждате, повечето от докладите, които са за кандидатстване, една от точките, които се е залегнала от тези докладни в решенията е, че трябва този проект, съответно, който ние гласуваме, трябва да съответства на общински план за развитие. Така че важно е нещо да не се пропусне. Аз все си мисля, че всичко е хванато, но все пак няколко забеляза, някакъв пропуск, давайте предложения за допълнение. Ако не, да го приемаме, но все пак имате думата. Продължаваме да ушваме. Ще кажа няколко въпроса по плана. Най-напред искам да благодаря на администрацията. 14 човека сглобихме този план. Разбира се, наистина със собствени сили, тъй като в ОПАК един от проектите го бяхме подали. Този проект все още не се случи. Нямаме възможност да го чакаме, затова защото по изискване трябва да входираме 3 месеца преди започване на действие на този план, той да бъде разгледан на сесия на Общинския съвет. Това значи месец септември, тъй като 3 месеца вече остават до началото му. Бяхме затруднени при изработката доколкото програмите, които са визирани в следващия програмен период, са много общи. Осите все още не са надробени, казано по-нашему, на толкова подробни части, че да знаем точно какви неща влизат в тях. Там, където могат да кандидатстват общините, сме го обобщили и сме ползвали всяка една оперативна програма. В плана сме включили мерките по земеделието 321 и 322, така както ги има в момента. Твърде вероятно те ще бъдат обобщени в следващия програмен период, но това не пречи ние да ги приемем по този начин, както сме ги задали. Ще има околна среда отново, както в момента е за води, отпадъци и биоразнообразие. Една оперативна програма нова влиза тук, наука и образование за интелигентен растеж. Там ще ни даде възможност да кандидатстваме много в насока на образованието и здравеопазването. Надяваме се да подобрим външния облик на по-точно дворовете на училищата и детската градина. Ще включим всяка една общинска сграда, така както сме ги подали общо, където е наша собственост, ще се опитаме или да го използваме по проект и да бъде отново наше, или да го стопанисаме с помощта на инвестиции. Така сме структурирали приоритетите, наистина както ги виждаме. Това е доста голям период от време, не се знае какво ще се случи както в държавата, така и в общината. Но на база на този анализ, който ние имаме в момента и разгледахме не само сградния фонд, и улици, и социални услуги, и образование, абсолютно всичко, го видяхме по този начин и го заложихме. Разбира се, това е отворен документ. Винаги, когато ни се наложи да кандидатстваме по някоя оперативна програма и не виждаме там самата оперативна програма с нейната ос, ще може да бъде довключвано. Така че сега е момента, ако вие нещо виждате допълнително и можем от началото да включим, а пък от 2014, когато мерките вече са категорично остойностени по оси и по възможност за кандидатстване, ние можем още веднъж да го прегледаме и да го входираме дори преди подаването на проекта. Така, колеги, имате думата по отношение на плана. Има ли предложение?
виждате, че в плана е хубаво, че са описани тези четвъртокласните пътища, които са наша собственост и доста реална оценка е направена какво е състоянието на тези пътища, но то никак не е добро. Така че наистина това е един от основните проблеми, затова и общината не е направила опит и кандидатствал с проект за ремонт на четвъртокласната пътна мрежа. Спомням си, че преди 6 години, когато предишния мандат стъпихме, ние не знаем кои са четвъртокласните пътища в интересна страната. А сега вече имаме официалния документ, кои са пътищата и всеки един от нас може да стане ясно кои пътища са четвърти клас и дали съществуват такива пътища. Така че доста информация съответно е включена в плана, доста добре структурирана и пак казвам, ако има някакви пропуски, госпожа Милушева казва, може винаги да се допълни. Но все пак ние това нещо трябва да гледаме като настолна книга, по която евентуално да работи много тук нататък. Госпожа Славчева, имате дума. Я не знам дали тук е момента, но като представител на ВИК, естествено, че ще да кажа, че с проекта за водопровода какво се случва. Мисля, че това също е много успешно. Значи проектите са залегнали за ВИК. Всичко е включено. Плюс втория напор, всичко е хубаво, всичко е успешно и на важно. Мадарица и на цялата община, така че от ВИК сме го огледали достатъчно сериозно и задълбочено. Защото всички сме свидетели какво се случва тук почти всеки ден. Значи наистина първият приоритет, който е залегнат, това е развитие на техническата ни инфраструктура и съответно цел 2 подобряване на водоснабдителната и канализационната инфраструктура. Така че има като заложен приоритет и цел, а и в таблицата, която е дадена с евентуалните проекти, които общината трябва да реализира, е заложено това нещо. Наистина това е може би най-важният въпрос за града, най-вече тук и за селата, тъй като почти от всяко едно село постоянно има проблеми с водоснабдяването най-вече, тъй като селата нямат канализация, включително и тази. Господин Иванов, имате дума. Тази тема я дъвкахме много, обаче аз ще си позволя да започне всичко от начало и да бъда максимално обективен какво се случва с, да кажем, проблема с водоподаването на града. Знаете, че първата стъпка е факт. Това са трите нови сондажа, които са работещи, които се оказаха успешни. Няма падане на водното ниво там, което означава, че са направени на правилното място. Така както ни беше предписано по хидрогеоложкия доклад от Българската академия на науки. Зона А е почти в състояние, което може да подава вода. Монтиране включително и как да го нареча, една система, която убива силата на удара, така че да не се къса често водопровода. Говоря предимно за първия набор. Имаме готови проекти за зона А, имаме готови проекти за укрепване на цялата тази зона долу. Финансиране на проекта за зона А на този етап няма откъде да получим. За съжаление, програмите, които се отварят към фонд земеделие и сега 321 мерка, визираше изграждане на водопроводи и канализации в населени места до 2000 души. Тоест напорни водопроводи над 2000 души, съответно отпадане по един критерий и по други. Напорната стена може да бъде финансирана единствено и само по бедствие и аварии. Към настоящия момент няма средства в Междуведомствената комисия бедствия и аварии. Още няма и яснота дали оглавяващ на тази комисия ще продължи да бъде господин Йовчев или ще бъде създадена агенция, която да се занимава само и единствено с тези критични ситуации в държавата. Два проекта. Трети проект, много добре знаете, че отдавна е готов. Това е за първия напор. И там, където го бяхме входирали в ПОДОС, на този етап няма финансиране. Според ПОДОС ние не сме допустими за финансиране. Защо? Защото те разглеждат едни 12 казуса в държавата. Не част, а всичките са във връзка с опазване и управление на т.е. във връзка с
опазване на околната среда. Тоест, няма как да финансирате един водопровод. За случая многократно информирано и МОСВ и Министерство на финансите. И все пак, за мен единственият път чист за финансиране на този напорен водопровод в момента, изпреварвайки събитията и не чакайки финансиране на така наречените мастер планове, в които община Драгоман е приоритетна и са заложени първо напорите, значи изпреварвайки събитията, единственият начин е ние да получим целева субсидия от Министерство на финансите. Другия е все пак по някакъв начин ПУДООС да си затвори очите и да прецени, че дори и това са дейности по опазване на околната среда. Това са двата пъти. И по двата въпроса се работи. Т.е. и по двата пъти се работи. Дано да имаме късмет да е целева субсидия, защото това е най-чистия, най-бързия начин за узаконяване на обекти и за строителство на обекти. Не сме правили проект за втория напор. Ще кажете защо. Защото имаме негласно споразумение с ВиК София област да подмени тази година, и това го знае и нови управител на ВиК, господин Маринов, 600 линейни метра от втория напор. Когато направи това нещо, ще направим и проект, който ще заложим останалата част на втория напор, да бъде проектирана, да бъде привлечена в фаза работна и да се търси финансиране. И третата стъпка беше хидрогеоложкото проучване на Матарица. Не сме направили хидрогеоложко проучване на Матарица, защото съм на мнение, че докато не получим финансиране за първия напор, т.е. да видим, че нашите стъпки и нашето решение правилно вървиме по правилния път, е безмислено да сложа още една папка в европроектите, която да стои и да прашлясва. Едно такова работно проектиране, едно хидрогеоложко проучване се прави за не повече от 6 месеца. Така че в момента, в който финансираме първия напор и си докажем на себе си, че това е пътя, ние бързо можем да влезем в работна фаза на проекта и за втория напор. И в края на краища не биваше да излиза от моята уста, но време е обществото да осъзнае, че не кмет е доставчик на вода и община Драгоман и Общинския съвет. Не общинската управа получава средства от абонатите. Ами, има ВиК София област с клон Драгоман. И това е тяхната роля. Да поддържат и експлоатират и управляват повереното им имущество от община Драгоман. Значи те ремонтират, те рехабилитират, те събират средствата и трябва обратно да ги инвестират. И да ви кажа, една от причините да се обясня, че бяхме на областен съвет, именно във връзка с тези проблеми, които не са само пред нашата община. Те са пред всичките 22 в София област. Всичките колеги вият на тема ВиК. И всичките колеги до един искат ВиК-тата да станат общински. И пример за това е Ботевград. Единственото общинско ВиК в София област е на Ботевград. И там е инвестирано, и там е подменено, и там се знае всеки един лев къде отива, и се знае кой е началник на ВиК-то, събира ли си парите, копа ли, не копа ли, с чепове ли запушва, с муфи или с нови тръби. И всичко се знае. А не винаги да е крив кмет и общинския съвет. Другия парадокс. Представете си, печелиме ВиК цикъл. Да кажем 2014-2020 сме ни от първите. Знаете, че става въпрос за милиони лева. За 300, за 30 милиона лева. От които трябва да имаме финансиране до 20%. Самофинансиране. Огромен ресурс за нашата малка община. Представете си, че нещо объркаме. Глобът ни 10%. Пак за наша сметка. И пак с протокол. Уважаемо ВиК, заповядайте. Не нападам ВиК, но не мога вече да ги пазя. Не ги нападам, но позицията ми, която беше от миналата година, ние всичките отпред, ВиК-то зад нас, не искам да я продължа. Искам гражданите да знаят, че договори за подаване на вода
съгласно всички изисквани нормативни актове, съществуващи в България и Европейския съюз, е с ВиК София област, а не е с кмета на община Драгоман. Това искам много ясно да се знае. Иначе се получава, ставам главен герой от приказката ало ВиК-то ли е, не енергото е. Значи тия неща нека да се знаят от обществото. Така, колеги, имате думата по плана. Наистина, това е болката. Първо ВиК, след това четвъртокласната пътна мрежа и инфраструктура. Това е основният проблем на нашата община, както и на всяка, може би всяка една община на територията на Република България, като изключим някакви изключения. Така че и ние сме го заложили това в плана. Също така виждате приоритетите в образование, здравеопазване, младежка политика, социални дейности, това, което всъщност работим и на този етап. Плана, който е разработен сега, мисля, че е продължение на предишния план. Има приемственост, има застъпване на приоритетите и целите. Така че продължаваме по пътя, който е заложен още при приемането на предишния план за развитие, който вече трети мандат се изпълнява. Така, има ли други предложения или мнения по плана и предложения за допълнение или изменение? Не виждам. Предполагам, да, той ще бъде качен след като гледаме с решение, да се запознават и обществеността с плана. Така че, пак казвам, отворен документ, когато пожелаваме, пак заседание на Общински съвет, можем да го допълним. Така, преминаваме към гласуване. Който е съгласен с предложението на комисията, на комисиите, тъй като становището на всички комисии, които го разгледаха, да се приеме плана за развитие на община Драгоман за период 2014-2020 година. Който е съгласен, може да гласува. 12 гласа за, против, няма, въздържали се, няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, а именно това е писмо с входящ номер 231 от Водоснабдяване и канализация ЕООД относно 5-годишен бизнес план за развитие на дейността на Водоснабдяване и канализация ЕООД София за периода 2014-2018 година. Становището на комисията в Пленарна. Становището на комисията е, че не се гласува. Така, колеги. Не се гласува, като добавя. С 4 гласа за, 1 глас въздържал се. Или не гласува конфликт на интерес. Става въпрос за колежката Бъргиза. Ако това е конфликт на интерес, това решение все пак. Основанията на комисията бяха, че в този бизнес план за развитие липсват много неща, които ни се би искало на всички да ги има. Недостатъчно средства за поддръжка и обслужване. Говорим за канализации, водопровод, шахти, кранове и така нататък, включително и тези неща, които преди малко да се загледат. Да, има някои хубави неща, основно в сферата на ВиК, сгради и така нататък. Но това беше основанието на комисията основно. Така, благодаря, господин Ангелов. Значи, колеги, имахте на диск качена цялата информация. Аз благодаря на ВиК София, че ни предостави тази информация, но те нямаше как да не предоставят, тъй като трябва да се съгласува с общините и съответно този 5-годишен бизнес план за развитие на дейността на водоснабдяване и канализация трябва да бъде входиран в Министерството на регионалното развитие и благоустройство и както и да е речението. Така че явно хората са си го входирали, тъй като бързаха с сроковете, бързаха по най-бърз начин да входират, да спазват, да имат подходящи номера от всички общински съвети, само и само да спазват сроковете, го входират в МРРБ. Което надали това нещо съгласувано с даже мисля, че и с техните поделения надали е съгласувано по областта. Камо ли да е съгласувано с кметовете на общини. Чето го доста подробно плана, предполагам, че вие сте го чели подробно.
като изключим едни малки ремонти за голямо мало, за подмяна в круша, за някакви такива древни неща за по 600 лева максимум. И едни 60 000 лева, които са заложени за изграждане на сграда и постоянна сграда ВиК Драгоман. Други никакви средства няма предвидени в 5-годишния план за развитие на ВиК София област. Което няма как да се съгласиме и да не изразиме становище, че не сме съгласни и не съгласуваме този 5-годишен план за развитие на ВиК София област. Пак има общини, които са привилегировани, пак има общини, които са изоставени и забравени, което не би било да е редно. Ние имаме, може би, след Своге сме втората община с най-много населени места на територията на цялата Софийска област. А средствата, може би, са най-много. Така че не може да се съгласим с това съгласуване и да кажем, да, съгласни сме с 5-годишния план за развитие на дейността на водоснабдяване и канализация София. Именно поради тази причина ние сме длъжни да си изкажем нашето мнение, че не сме съгласни, тъй като не са достатъчно средствата за подобряване състоянието на водопроводната и канализационната мрежа на община Драгоман. Също така не сме съгласни с средствата, които се отпускат за ВиК Драгоман, като техника, като резервни части, просто такива липсват. За други пътища, за други съответно ВиК в областта има предвидени средства за купуване на техника, за нашето няма. Така че ние сме длъжни да защитиме позицията на местното население и тези хора, които работят въпреки че са клон към ВиК София област, които работят на територията на община Драгоман. Доколко ще има тежест нашето решение, не знам, но ние сме длъжни да вземем това решение. Така че, колеги, имате думата по становището на комисията. Госпожица Дончева, имате думата. Моето предложение е да бъде подкрепен този план, който е предложен от управителя на ВиК София, тъй като София област, тъй като чух в по-рано изказванията, че има декларирано желание за солидарна и толерантна работа между двете звена ВиК Драгоман, клон Драгоман и община Драгоман. Това е виждането на София ВиК. Предполагам, че този документ е отворен документ, който винаги би могъл да бъде допълван и в съответствие с реалността. И за това правя конкретно предложение плана да бъде подкрепен. Да, благодаря, госпожо Дончева. Наистина, господин Иванов каза за тия 600, аз съм разгледах подробно план. Не сте заложени. Може би добро намерение. Господин Иванов, имате дума. Аз съм съгласен, че има заявени и от двете страни, и от наша страна, и от страна на София област ВиК желания за добра съвместна работа. И тук не искам да влизам в междуличностни отношения. Вярвам, че такива ще има. Даже съм си позволил да кажа, че деполитизирам изцяло разговорите и не желая по никакъв начин да ми се говори за нещо различно, освен проблемите на община Драгоман в сферата на ВиК. Но принципът око да види, ръка да пипне е нещо, на което винаги съм стоял. Години наред община Драгоман е била пренебрегната. И това личи от състоянието на водопреносната мрежа, която от 1961 година до ден днешен е същата. Тоест, почти не е ремонтирана. Камо ли пък някъде да е възстановена изцяло. Днес на областния съвет се гледа дългосрочната програма на асоциацията във връзка с ВиК сектора. Също не беше прието от областния съвет. Даже парадоксалното е, че на този областен съвет нямаше представител на ВиК София. Парадоксалното е дори и следното, че обикновено тръбите, с които се изграждат новите ВиК цикли, да ги наречем в градовете, с гаранционен срок на експлоатация или 30, прекосила 50 години. В същото време
асоциацията заделя само 1% за аварии на годината. 1% от цялата дължина на водопреносната система. Тоест, възстановявайки по 1%, това означава 100 години. Тоест, губят ни се едни минимум 50 години. Значи ти ще възстановиш едно нещо, ремонтирайки го за 100 години, а пък гаранционният срок на тръбите е от 30 до 50. Няма логика. Няма логика и в начина, по който се правят нещата. Асоциацията първо да приеме рамката, кметовете да са съгласни, след това да се извиват ръцете на общинските съвети, те пък да се съгласят, защото, видите ли, асоциацията вече е рамкирала всички параметри. Може би за това решението на общинските съвети е много правилно. В края на краища, дали ще бъде прието за меродавно или не, пък и хората в община Драгоман трябва да знаят, че ние защитаваме техните интереси. Ние не защитаваме интересите на ВиК собственост. Ние защитаваме интересите на община Драгоман. На 100%. Така че, на какво да вярваме? На добрите намерения, да, вярваме. Но цифрите говорят съвсем друго. Че пак парите отиват към едни известни за нам малки градчета, татови наречени от едно време. Всичко отива за там. Авет, Ботевград, Етрополе. Кога? Само. Кога ще отива всичко? Това е станало като традиция. Ние трябва да изревеме. Ние сме първият град, който отваря вратите си за България. Първият. И защо да се гледаме за това, че сме малки или че сме бедни? Със сигурност сме след своя, който има 38 населени места, ние сме с 3-4 места. С една от най-големите водопреносни мрежи като дължина, с една от най-големите като пътни артерии, 140 км наши. И най-малко пари за нас. А защо? Така са решили. Ние не сме съгласни. Аз също не съм съгласен. Нека да дойдат на място и да защитят програмата си, така както ние внасяме програмата и искаме от вас да я подкрепите или не. Ние сме тук, може да отговорим за всеки един въпрос. Това е подхвърлен документ. Уважаеми съветници, подкрепете ни. Защо трябва да ви подкрепите? За да нямаме вода още 10 години? Да, благодаря господин Иванов. Господин Райков, имате дума. Искам да кажа някакви думи, защото съм гласувал, че не съм съгласен. Допълнява това, което се казва. Това е решение все пак на комисията, 4 човека са били съгласни. Значи не можахме да си позволим да подкрепим, да съгласуваме нещо, което няма в цялата схема, както казвам. Не може да подкрепим бизнес план, в който няма нищо за друго. По този начин, вие, което искате, нали ще подпомогнем по този начин нашето ВиК. Ако има средства, ако има машини, ако има техника, няма да го има проблем. Тоест за вашите хора говоря. Ще облегчим дейността им. Ако кажем, че не сме съгласни с това, нека за да дадат средства, нека да променят план и тогава ще го подкрепим. Защо трябва да сме съгласни с нищо? Или един вид после ще има основания. Няма пари за дупките да закърпиме, няма пари шахтите, изчистиме канализацията, няма пари. Няма, вие това сте гласували. Вие сте съгласни с това нищо, с този бизнес план. Мисля, че не би трябвало да подкрепим. Нека го подобрят, има нещо повече, като суми, изражения, цифри и така нататък. Това беше основанието. Да, благодаря господин Райков. Колеги, други мнения, предложения? Да, госпожа Бенеска, главна кмет на общината. Аз искам да ви кажа нещо друго. Ние имахме официално писмо от ВиК София за нашето намерение в следващите години, за да го вкарат в бизнес план си. И ние сме изпратили абсолютно всички точки, които стоят при нас. И напор, и Матарица, и така нататък. Аз мога да ви покажа това писмо, официално изходящо писмо. И в крайна сметка това, което ние изпратихме, тогава много спешно беше за един ден да го приготвим. Първо по имейла, след това да стигне и по официален път и сега ние не виждаме вътре това, което трябва да се случи при нас. Не, те са го сложили, че ние имаме проект за това, но те с нашите действия си отчитат тяхното бездействие. Така, колеги, други предложения има.
Има две предложения. Едното на комисията, именно, че Общински съвет Драгоман не е съгласен и не приема да се гласува съответно 5-годишния план за развитие на водоснабдяване и канализация, тъй като са доделени недостатъчни средства за община Драгоман и ВиК Драгоман. И другото предложение на госпожа Дончева да се приеме съответно Общински съвет да съгласува така предложения 5-годишен бизнес план за развитие на места в водоснабдяване и канализация София за периода 2014-2018. Гласуваме първо да речем по предложение на госпожа Дончева, което е съгласен с това предложение, може да гласува. 2 гласа за, против, 8 гласа против, въздържали се. Значи искам да кажа, че аз поради конфликт на интереси, дори не знам дали трябва да гласувам тази програма. Защото съм на ВиК. Гласувам и да, защото не може. Добре, окей. Така, значи 2 гласа за, 8 гласа против и 2 гласа въздържали се. Предложението не се приема. Гласуваме становището на комисията, а именно, че не приема 5-годишния план за развитие на места на водоснабдяване и канализация София. Който е съгласен с това предложение, може да гласува. 9 гласа за, против. Няма, въздържали се. 2, 3. 3 въздържали се. Предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, а именно докладна запис с входящ номер 244 от Любов Добрева, председател на РТГС Мишава, относно взема решение за внасяне на членски взор в Сдружение с нестопанска цел РТГС Мишава. Становището на комисията, господин Анатолий. Становището на комисията е да се приеме решението, като съответно да се коригира малко и допълни, а именно, че приема да се внесе членски внос от 2000 лева за 2013 година в РТГС Нишава при актуализация на бюджет 2013 година. Така. Колеги, имате думата по отношение на становището на комисията. Има ли други предложения? Значи, наистина, ние сте такива средства в бюджета на общината нямаме, така че ако се преведат тези средства, трябва да има актуализация. Така, други предложения имаме? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуваме становището на комисията, а именно Общински съвет Драгоман дава съгласие община Драгоман да внесе членски внос от 2000 за 2013 година в РТГС Нишава след актуализацията на бюджет 2013 година. Гласуването е поименно. Венслав Димитров за, Павел Ранев, Петър Ставрак, Валентина Николова, Артем Младенов, Методи Методов, Йорданка Георгиева, Райчо Соколов, Емилия Нешева, Бойко Славчев, Вален Дончев и Роза Станова. С 11 гласа за и 1 глас въздържал се, предложението се приема. Следващата точка в дневния ред е докладна запис с входящ номер 238 от Андрея Нов, кмет на община Драгоман, относно кандидатстване на фондация социални норми по проект подобряване на качеството на социалните услуги за защитено жилище за възрастни хора с физически увреждания Калотин. Становището на комисията. Становището на комисията да се приема докладната във вида, в който е предоставена със съответното проекто решение, а именно Общински съвет Драгоман декларира, че проектът подобрява на качеството на социални услуги в защитено жилище за възрастни хора с физически увреждания Калотина на фондация социални норми и неговите дейности отговарят на приоритетите на Общинския план за развитие на община Драгоман и допълват визията на общината, заложена в него. Така, благодаря, господин Методиев. Госпожа Цонка Иванова, ако има нещо да каже по отношение на дейностите по проекта. Защото може не всеки да знае за какво става дума. Аз искам да кажа, че ние за първи път кандидатстваме в 321 мярка. Има такава една ос за социалните услуги и нямаме СМР. Искаме да си купиме пейки. И аз съм ви снимала, вие всички сте идвали долу и знаете какво е състоянието. Искаме да си купиме 4 пейки с 4 перголи отгоре за цветя и 3 беседки.
Това искаме да направим и вече кандидатстваме. И така сигурно се изненадах, че дори за кандидатстване за бейки и десетки се изисква Общинския съвет да потвърди, че отговаря на Общинския план за развитие. Ето мога да ви покажа това, което е сега, в случай, нали, че все пак не сте... Ето аз ще ви го оставя така. Това е в момента. Така, по отношение на стойността на проекта... Стойността на проекта 25 000 лева. Това са пазарните. 4 пейки, 4 пейки с 4 перголи и 3 беседки. Големи, осмоъгълни, достатъчни за нас и 20 кашпи. 20 кашпи. Също така има и 3 шкафа долни и горни за кухня. Това е само оборудване. Пробваме какво ще направим и така. Това е първата стъпка, да се надяваме, че по-нататък ще по-голям проект за нещо повече. Радвам се, че така сте отделили специални внимания на Общинския план за развитие на общината, социалните дейности, за културата. Така че ако намерим място и имаме нужда, разбира се, не на всяка цена. Кандидат сме, но в случая имаме, вие сами ще се убедите. Така, телевизор ще има ли? Ами те за момента и ние сме заложили, да, има един, който се ползва и за видеонаблюдението. Нужно е за всяка стая. Еми да, нека да видим сега с цифровизацията обаче, че още нямаме яснота и така. Да, благодаря ви. Ще тръгне кабел от една. Не, то когато има възможност да се кандидатства за нещо. Херкал. Така че ще се радваме всички от името на потребителите. Наистина, просто идеята е да се облагороди богато пространство, да им бъде комфортно. Всъщност, аз когато четох дори и стария ви общински план, това е заложено. Да има достъпна среда, да се подобри, да се облагороди околната среда, така че той отговаря изцяло. Да, така, колеги, има ли други въпроси? Ще предложение. Господин Иванов, имате дума. Аз за пореден път ще поздравя Цанка Иванова за инициативата, която е подяла. Тя следи стриктно мерките и ги използва така, че да направи средата за възрастните хора все по-приятно, достъпна и престоя им там пълноценно. И в тази връзка си позволявам един апел към всички организации, които имат възможност да кандидатстват в тези мерки. Те не случайно се отварят. Основно читалищата, неправителствените организации. Правим впечатление, че когато входирахме нашия проект в 321 мярка, в коридорите на Фонд Земеделие беше пълно с представители на читалищата, които вкарваха проекти. И тук се очудвам, че никой, с изключение на голямо малко, нали, читалището там, не прояви инициатива да кандидатства. При условие, че ние имаме екип, и то много добър, който се справя перфектно с проектите. Имаме цялата налична администрация, която е необходима за подготовката на този проект. Общинския съвет ще даде подкрепа със сигурност. И пропускаме ползи. Пропускаме да вземем европейски средства. Което е очудващо. След това казваме кмета крив, Общинския съвет крив, че няма пари. А те парите ги има, просто трябва да ги вземем. И достатъчно случай е само представител на дадено читалище да дойде и да каже господин председател на Общинския съвет или господин кмет, нашата идея е такава. Вие ни подкрепете, помогнете и ние ще го направим. Това е едно единствено нещо достатъчно. Да има инициатива. Има ли инициатива, има ли желание, ние ще облечем във форма, в която да е успешно. Дано в следващия програмен период читалищата да са по-активни, не само те, и всички неправителствени организации. Читалищата има друга работа, господин Иванов, да пишат прокуратурата, не се занимава с дейност. Така. Сега шегата. Колеги, имате дума. Други предложения има? Не виждам. Предлагам да приеме към гласуване. Гласуваме становище на комисията. Така както го изчете господин Методиев. Който е съгласен с това предложение, моля да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма.
Предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е доклада за подходящ номер 245 от Андрей Янов, кмет на община Драгоман, относно реализация на проект реконструкция и ремонт на църква Светото Възнесение Свети Спас, село Василовци, община Драгоман. Становището на комисията. Становището на комисията е следното. Приема, че дейностите по проект реконструкция и ремонт на църквата Светото Възнесение в село Василовци, община Драгоман отговарят на приоритетите на Общинския план за развитие на община Драгоман за период 2007-2013 и допълват визията на общината, заложена в него. Благодаря, госпожа Младенова. Госпожа Банкова. Да, благодаря, уважаеми колеги, господин председател, уважаеми господин Иван. Искам накратко да кажа, че с тези два проекта, следващия също за Света Троица Загаднето и за Свето Възнесение църква Свети Спас в Василовци, ние поставяме така едно добро начало за реставрация на части от цялото културно-историческо наследство на региона. И както сме казали многократно, то не е малко и изключително ценно наистина от национално значение. Такъв паметник на културата от местно значение и църквата Свети Спас в Василовци. Искам тук, тъй като в допълнята съвсем накратко са изредени някои неща, да ви обърна внимание на нещо, което е много така написано, изключително красивите мекър и наивистично изографисани стилописи. Това не означава, че са наивни стилописите. Това е една школа, която в началото на 19 век, школа, която прави, реставрира и всъщност реално е така доста модерна в това време. И тази школа се реално възстановява стенописи, които, между другото, забележете, под тях се намират стенописи от 14-15, има твърдения, че са от 16, но сега по последни проучвания са между 14 и 15 век стенописите. Тези другите отгоре са нанесени в началото на 19 век, началото на 1925 година. Така че това е един паметник на културата от местно значение, който наистина ще бъде уникален, ако наистина с този проект успеем да входираме, успеем да го реставрираме. Ще ни трябва задължително съгласуване с снимки с Националния институт за недвижимо културно наследство. Имаме подготовка за това. Заснета архитектурно и да ви се похваля от днес. Имаме нотариален акт за Василовци. От този ден имаме и за Габер. Трудно, но невъзможно, в смисъл вече възможно, доказахме, че можем, направихме и проектите. Сега, че надявам се на вашата подкрепа. Сега, така ще остане реконструкция и ремонт на църквата Светото Възнесение Свети Спас в село Василовци, община Драгоман. Сега, по реконструкция ние го включваме така, както по принцип се изисква по мярката. Няма да има значими реконструкционни дейности, които да предвиждат строително разрешение, но за сега така предлагаме това да остане така, като реконструкция и ремонт, а само за читалището, тъй като той ще е там, трябва да е с това. Така че предлагам така да остане, няма промяна в заглавието, реконструкция и ремонт на църква. Имаше един спор, между другото, само това като информация, дали да бъде първо Свети Спас или после Светото Възнесение, по проверките, които направихме и в Софийска Света Митрополия, се оказа, че е редно и навсякъде да фигурира първо Светото Възнесение. Това е 40 ден след Възкресението на Христос. И Свети Спас по принцип не е светия, това е нашия Спасител Исус Христос, като отношение му казвам, защото много хора казват, дали той има Свети Спас. Да, но това е Исус Христос. Затова се казва първо Светото Възнесение, след това Светочно. Това е само като информация. Благодаря. Нотариален акт как е? Да, всичко така е. Нотариален акт е Светото Възнесение, Свети Спас. Това е много така. Така е. Така, нотариалния акт е точно така, както сме ви дали и тук да се върнат. Така, колеги, други предложения има ли въпроси? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуваме становището на комисията, така както прочете госпожа Младенова. Който е съгласен с това предложение, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следваща точка от дневния ред е доклада за изходящ номер 246 от Градена община Драгоман относно реализация на проект реконструкция и ремонт на църква Светия Света Троица и магерници към нея в село Габер, община Драгоман. Становището на комисията.
Становището на комисията е следното. Приема, че дейностите по проект реконструкция и ремонт на църквата Света Троица и лагерница към нея, село Габер, община Драгоман, отговарят на приоритетите на Общинския план за развитие на община Драгоман за периода 2007-2013 година и допълват визията на общината, заложена в него. Да, благодаря, госпожо Младенова. Госпожо Банкова, няколко думи. Няколко думи. Току-що се връщам от Софийска метрополия. Имаме съгласуване, тъй като не бяха добре през миналия месец подадени документите. Всичко е съгласувано, извадени са абсолютно всички документи. Се надявам утре с вашата подкрепа на докладната да бъде входиран проекта в Фонд земеделие, така че ние сме в пълна готовност за входирането. Благодаря на всички, които се включиха с помощ за този проект. Всичко това се работи с много труд, абсолютно безвъзмездно, така че на този етап аз мисля, че след като успяхме да извадим материалните актове и да подготвим проектната документация, един единствен проблем тук има, който всъщност явно ще бъде на вашето внимание постави следващите месеци. Проблема с терена на Габерската църква, значи той е публична общинска собственост. Както виждате, навсякъде фигурира ремонт на църквата, но не фигурира вертикална планировка. Мярката предполага такова нещо, но ние не можем да го включим в проекта поради проста причина, че терена не е собственост на църквата. И материалните актове са само на самите църкви. Ако след време се направят всъщност всичките постъпки в страна на това, всичко да бъде узаконено и да си получат и собствеността върху терените, аз мисля, че няма да е проблем с едно допълнително ваше решение да се кандидатства за вертикална планировка. Бъдеще. Оставили сме, между другото, в плана за развитие. Вие сте подготвени за всяка една църква, която се намира на територията на общината, сме оставили план за възстановяване, реконструкция, ремонт, обновяване, вертикална планировка по всички мерки, ако изобщо има като мерки, ако не като програми, като проекти. Така че... Колеги, госпожа Георгиева, имате дума. Аз искам да попитам на каква стойност горе-долу ще излезе стойността на проекта. Не е проект като проект за изготвянето му, а стойността за възстановяването. Да, това са сестри. Значи, газа за тъй като тук включим и магианиците. Ние успяхме в последния момент да направим така, че да включим към документите и да извадим нотариалния акт, както го четете, така и по нотариален акт вече. Нали така, господин Тодоров? Точно. Така, значи ние включихме и магианицата, като идеята е там наистина да се направи нещо много културно. Около 330 няколко хиляди лева без ДДС. А за Василовци? За Василовци е по-голяма стойността. Там надвишава, защото там е по-голяма стойността. Там има много повече ремонтни дейности. Много по-зле си. И по-зле. Да. Значи там ще около 400 и няколко. Още в момента КСС-то не е готово. Чакаме до вечера да стане, но тук вече всичко подобрено. Днес викаря на Софийска метрополия така изрази благодарност, че сме се справили успешно, че сме извадили материалните актове. Причастни са цялата Софийска метрополия към това, което правим. Знаят за идеята ни да си върнем славата на малката Света гора и ни помагат, за което благодаря и на него съдействието лично на дядо Льов. Благодаря. Да, благодаря. Колеги, други въпроси има? Господин Иванов, имате дума. Длъжен съм да повторя, че тук почти целият труд е дарителски и безвъзмезден. Няма средства за проектиране, няма средства за консултиране. Единствено общината поема някои дребни консумативи и средствата за геодези. Сигурно досаждаме на хората с историческо и културното наследство в областта на черквите, но наистина това е, което имаме и което трябва да покажем на хората. И признание за това е една от книгите, която издаде кмета на София област Фандъкова за столицата, с включени интересни места за посещение в непосредствена близост до София и едно от тях беше Неделишкия манастир. И наистина, ако искаме да си наведем пъзъла, който задавахме в началото, от съвместния проект с четирите общини Сливница, Драгоман, Трън и Брезник, който тече в момента, през туристически информационен център, през посетителските центрове, през блатото, екопътеките,
Следващата стъпка са именно черкви. А има какво да се покаже. Има обекти от национално значение, има обекти от местно значение. Да, няма да стане така, както искам аз и искате вие, с замах, с магическа поръчка. Вече от утре сме друг град, с друга визия, но дай Боже, като минат няколко години, всичко това да се изгради и да се покаже на хората. И тогава, вероятно, напрежението върху нас от тази гледна точка ще намалее, но ще има напрежение от друга гледна точка, защото знаят колегите, които се занимават с подобно нещо, че реализацията на един проект е сложен и отговорен и много често късаш нерви проект, т.е. процес. Така че това е, което имаме да покажем на България. Имаме да им показваме блато, имаме да им покажем черкви, имаме да им покажем чиста природа. Ние нямаме минерални извори, нямаме кой знае какво наследство. От социализма нищо не е останало, за съжаление. Бориме се да имаме нови инвеститори. Дай Боже да имаме. И се надяваме България като национално управление най-накрая да погледне на входните си артерии. Като на важни и значими, защото всеки, който влиза в България, си прави заключения, прави си, изгражда си визия за себе си по първите впечатления. Когато влизаш на дадена граница, си създаваш впечатление за цялата държава по границата, по първия град, по улиците, по чистотата. Се надяваме, че и ние ще станем такива добре, защото влизайки в Бетеман, европеец да каже, ей, тази държава е хубава. Да, благодаря ви, господин Иванов. Колеги, други изказвания, предложения? Не виждам. Който е съгласен с становището на комисията, така както прочете председател на комисията, госпожа Младенова, моля да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред. Една запис с изходящ номер 247 от Андрей Милов, община Драгоман, относно кандидатстване за безвъзмездна финансова помощ по мярка 322, подновяване и развитие на населените места, програма за развитие на селските райони към управление Ники Сливница Драгоман с проект ремонт на читалищна сграда, Народно читалище, самообразование 919, село Голямо Ново, община Драгоман. Становището на комисията. Становището на комисията е, че приема докладната записка във вида, в който ни е предоставена, с една корекция по отношение на именованието на проекта. Отпада реконструкция и остава ремонт на читалищна сграда на Народно читалище, самообразование 1919, тъй като уточнихме, че поради изискване за разрешение, да, няма да бъде точно. Така. Поради липса на средства. Благодаря, госпожо Младенова. Госпожа Банко, имате дума. Благодаря. Аз искам първо да благодаря господин председател, че като председател на Местно-Административна група правите така добро пожелание да усвоим тези пари с оставка 18 000 няколко лева за СДС. И че всъщност това ще се случи за едно наше читалище, което наистина има нужда от рехабилитация, най-малко леко казано. И благодаря на госпожа Беленска, защото тя направи така няколко пъти оглед и направи усилия да се отвори едно така наречено КСС или по-скоро една такава основа, на която ние да направим тези ремонтни дейности. И по повод на това, че не можем да пишем реконструкция, защото ние няма да правим наистина реконструкция, то ще бъде текущ ремонт и съгласно член 151 или 1 точка 4 от ЗУР, това нещо може да види само с разрешение за текущ ремонт. Така че проектът е в ход, вече така доста неща са написани, окомплектоване и се надявам другата седмица да го входираме в местната, ако вие дадете съгласие, естествено, това е приоритети. Благодаря. Да, благодаря, госпожо Банкова. Само малко отклонение да ви кажа, че община Драгоман подписа първия договор като община с местната инициативна група по 321 мярка. Също така ни беше одобрен проектът по 322 мярка отново на община Драгоман. Чакаме подписването на договора между местната инициативна група, общината и разплащателната агенция. Така че наистина това ще е третия проект
като изключим и по 313, на който общината подава, значи това ще е четвъртия проект, с който общината Роман кандидатства към МИГА и съответно се надявам, че ще бъдат одобрени и разходите, които ще бъдат заложени в проекта, ще бъдат одобрени. Стойността на проекта ще е някъде около 23 300 без ДДС, а не 18, така че малко по-високо ще е стойността. Тук госпожа Георгиева трябва да е доволна, тъй като се казваше, че наблягаме на другата част. Затова се сетихме за вас и евентуално за... Надявам се, че бъдеше да съм още по-доволна. С малки стъпки, но напред. Така че това е идеята. Сроковете за подаване на документи са до 10 октомври. Не се съмнявам, че общината ще разработи проекта и ще го входира на време, тъй като до края на месеца трябва да оценим и да е входиран в разплащателната агенция. Въпроси, ако имате по отношение на проект и други предложения? Не виждам. Гласуваме становището на комисията с корекцията, че името на проекта е ремонт на читалище на сграда на Народно читалище самообразование и в 3 точки дава съгласие община Роман да кандидатства по мярка 322 с този проект. Дейностите по проекта отговарят на приоритетите на общинския план за развитие и задължава кмета да предприеме необходимите действия във връзка с взетото решение. Който е съгласен с становището на комисията, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна запис с входящ номер 249 от Феодор Ангелов, заместник-председател на Общински съвет в Роман, относно отпускане на многократна парична помощ на доктор Нея Георгиева Кръстева, практикуващ лекар в село Гара. Становището на комисията по принцип помощ. Становището на комисията по докладна 249 с 3 гласа за. Комисията реши задължава кмета на община Драгоман в срок до 1 месец да подсигури дърва за отопление на кабинета на доктор Нели Кръстева. Сега становището беше за 5. Господин Райнов предлага на заседанието 7 публика да бъдат осигурени. Така, колеги, има и други предложения. Само да кажа някакво. Да, господин Райнов, имате дума. Така, колеги, ще ви помоля да прочета това, което съм написал. Това е една малка част от проблемите, които има. И за да не бъда така, да не го казваме така, но има вариант този доктор, може би тази година или другата, да напусне нашата община и ще оголим целия район. Аз съм загрижен от това, което се случва. Искам и вие да сте съпричастни, ще ви помоля да направим това добро дело да помогнем. Значи, ще ви кажа само за информация, преди 4 години някъде има 1100 пациенти в докторката, сега са под 6 години спават, знаете за какво става въпрос. Плаща на сестра, плаща издръжка. Има проблеми с плащането на наемите към общината и така нататък. В разговор с нея намеква, че вече не издържат, не може да си покрият разходите и аз мисля, че ще направим много добро дело, ако помогнем. Идеята ви беше пари. В случая същата работа Дърва Згодрев. Председател на комисията гарантира, че ще помогне, ще ги поставя. Това, което е нормално. Да, благодаря, господин Райнов. Колеги, други мнения има. Господин Иванов, имате дума. Много успешно копирате националния модел за взимане на решение. Продължаваме кмета на общината. Ще ги осигури. Така. Колеги, други изказвания има. Значи първо гласуваме предложението господин Рангелов, а то е, тъй като становището на комисията за 5 кубика, той предлага 7 кубика. Така че, който е съгласен с предложението на господин Рангелов, да бъдат осигурени 7 кубика. Моля да гласувам. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма и сега като цяло становището на комисията, съответно с направеното допълнение, изменение, т.е. че задължаваме кмета да си говори 7 кубични метра дърва за отопление. Който е съгласен с това предложение, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема.
Минаваме към точка други 19 и първата докладна записка е изходящ номер 251 от Андрей Нов, община Драгоман, относно заявление за кандидатстване по мярка 313 насърчаване на туристически дейности от програма за развитие на селските райони с проект за изграждане на посетителски център за предоставяне на природното и културното наследство на община Драгоман от Мадлена Иванова, управител на Сдружение България започва от тук. Господин Методий, имате дума. Становището на комисията да се отложи докладната за следващо заседание на Общинския съвет до получаване на информация с какво се занимава даденото сдружение и какви са дейностите по проекта. Тъй като разбрахме на комисията, че са правени опити да се свържат с това сдружение, но никой не знае за него, никой не е чувал, никой не е отговарял. Така че не знаем ние дали отговаряме на приоритетите или не отговаряме. Просто да разяснят. Да, благодаря, господин Методиев. Както видяхте, да, госпожа Дончева, имате дума. Аз предлагам противоположното да бъде подкрепена докладната, защото допреди малко апела и от кмета на общината беше отправи апел да се кандидатства от неправителствени организации, без значение какви са, за да не се пропускат европейски средства, които да бъдат вкарани в общината. От нас се иска само да кажем дали съответства или не съответства на... Имаме разработени проекти, подадени точно по това направление. Така че мисля, че всички са наясно в тази сала, че едно отлагане за следващо заседание и в началото бе казано, че просто сроковете изтичат и това значи, че се отхвърля докладната. Така че аз лично ще подкрепя докладната и правя такова предложение. Да, благодаря, госпожо Дончева. Господин Райни, господин Дончева. Във връзка с тази докладна, ще поискам аз от заместник кмета на Можикани да не разясни докъде стигна това решение, което ние сме взели, решение на Общинския съвет, имаме проекта и така нататък, как върват нещата във връзка с това, което ние сме искали да се случи там, за да искаме пак нещо друго да се случи там. Значи, веднага казвам, притеснителното по тази докладна за мен е, че така както е изписано в нещата за ОВОС, оценка на въздействие на околната среда, на това сдружение в България започва от тук, дублира изцяло дейността на нашия информационен център, който ще бъде построен от отсрещната страна. Казвам от отсрещната, защото това се води на Христо Ботов 55. В това, което е за оценка за въздействие на околната среда, дори цитира, че има сключен договор за наем и вътре ще създадат един център, в който да напътстват туристите. Тоест, те ще правят това, което като функции би трябвало да прави нашия информационен център, който е в процес на избор на строител. Не виждам как през пъти от двете страни ще има два центъра, един ще бъде общински, а един на съвсем някакво друго сдружение, които дори не се представиха и са го входирали само дълбоството на общината. Тук има само закупуване на някакви техники и да напътстват и да показват забележително на община Драгоман. Но това е наша дейност. Ние за това направихме този информационен център. Той ще бъде факт, да не речем до края на тази година, началото на другата. Тогава какво ще прави нашия център, след като това е се сключен договор за наем? Тоест вече те могат да функционират след 2 месеца. Те обезмислят нашата дейност. Тоест абсолютно нацяло се дублира с това, което ще прави център. Да, благодаря, госпожо Милуша. Господин Иванов, има дума. Град Драгоман, улица Христо Ботов 55. Аз лично съм се обаждал на хората, които имат отношение към улица Христо Ботов 55. Те категорично заявяват, че не познават Мадлена Иванова и не знаят нищо за този проект. А и доколкото знам, имаме практика на Общинския съвет, когато някой внася докладна, да бъде тук, да защити докладната, както направи госпожа Цонка Иванова преди малко, да разкаже за какво става въпрос и ние съответно да вземем решение. Аз 2 пъти се опитах да се свържа с Мадлена Иванова на телефоните, които оставя. Нито веднъж не ми вдигна. Колегите са правили такъв опит, същата работа. Да не говорим, че наистина това е на 100% дублиране на нашия туристически информационен център. Тоест 2 туристически информационни центъра. А и пак казвам, Христо Ботев 55. Там е изграден хотел Драгоман. Значи върху него би следвало да бъде изграден този туристически център.
Няма логика. Това е някаква, не би казал, трябва да някаква такава подмолна история. Така да го виждам аз, като че в залата няма представител на това проблем. Да, благодаря, господин Иванов. Госпожа Банков. Да, благодаря. Аз също искам да потвърдя и да кажа същото. Аз също съм се опитала, всъщност се свързах с представители на този адрес, хора, които всъщност се владеят този адрес, смисъл има там база и всъщност те също не са запознати, така както каза господин Иванов, не знаят за това сдружение, не знаят за целите и дейностите на този проект. Така че това е нещо, което... И още нещо, тук искам само да вметна, че в това, което те като дейност в обявата за ОВОС съобщават, е, че те ще имат, всъщност ще направят и филм за туристическото наследство. Искам само на вашето внимание да кажа, че другия проект, който също тече отново, също е спечелен и е подписан договор с него, е посетителски център в село Несла. Към този проект има изработка на такъв филм, който трябва да отрази цялото културно, историческо и природно наследството на Драгоман, който да бъде направен на 5 език. Така че всъщност той явно този проект е спечелен и има подписан договор. Това е. Благодаря, господин Металов, имате дума. Аз исках да успокоя госпожа Дончева, че даденото сдружение може да си кандидатства. Има входящ номер от общинска администрация, от деловодството. Той е достатъчен за първоначално кандидатстване по дадената мярка. Това дали Общинския съвет ще реши, че е в приоритетите или не, нека да дойдат да разяснят какво имат предвид и чак тогава да вземем решение. Преспокойно даденото сдружение си кандидатства по мярка 313 и аз съм сигурен, че те ще го направят със сигурност. Защото с този входящ номер, който имат до нас, всички го правят и кандидатстват. Така че не спираме НПО-тата да кандидатстват, просто който има идея да дойде да защити. Да, благодаря, господин Методиев. Госпожа Дончева. Моето мнение беше в посока, че всички трябва да имат еднакъв старт и да имат право да кандидатстват. Още повече, че това е само дали отговаря на стратегията или не. И не е нужно да ме успокоявате или не. Аз не познавам госпожата, която е внесла докладната. Моето мнение е принципно и затова направих и продължавам да държа на моето предложение, че съм за, защото отлагайки тази докладна, ние просто знаем, че сроковете ги изпускаме и се обезмисля на последващия етап. Ние не можем да спреме да кандидатстваме. Благодаря ви. Не можахте да успокоите. И пак ще пробвам. Няма сега да се съсредоточиме върху докладната. Госпожа Славчева. Аз имам едно предложение, за да не изпадаме в такива ситуации. За бъдеще подобни докладни от хора, които не ги познаваме, може би трябва да бъдат внасени лично тук. Хем да се види човека, хем да... Значи, тази докладна, освен до кмета на общината, имаме заведена и при нас. Виждате, че имаме до общински съвет и копия до кмета на общината. Така че те са подсигурили, взели си входящ номер и от общинската администрация, и от общинския съвет и по всяка вероятност се кандидатства с входящия номер. Така че практиката е наложила точно това нещо. Но пък няма нищо лошо, пак казваме, на следващото заседание, тъй като идеята е да се отложи, за да се даде допълнителна информация самия проект. Кои хора седят за това дружество или там НПО, което е сформирано. Но, окей, имаме две предложения, ще ги подложа на гласуване. Така че първо гласуваме предложението на госпожа Дончева, а именно да се подкрепи докладната и се приеме решение, че съответно заявлението за кандидатство по мярка 313 на Сдружение България започва от тук с проект Посетителски център за представяне на природно културно наследство на община Драгоман съответства на Общинския план за развитие, който съгласно с предложението на госпожа Дончева може да гласува. 1 глас за, против, 9 гласа против, въздържали се 2. Предложението не се приемаше. Гласуваме предложението на комисията да се отложи докладната за следващото заседание на Общинския съвет до представяне на допълнителна информация за проекта и за неправителствената организация. Който съгласи с това предложение, може да гласува.
11 гласа за, против няма, против 1, въздържали се няма. Предложението се приема. Следващата 11 за, 1 против. Следващата точка, т.е. точка други, е доклад запис с входящ номер 253 относно отпускане на здравна парична помощ от Общински съвет Драгоман за регистрация на движение на диабетиците Драгоман. Становището на комисията Становището на комисията по докладна 253 дава съгласие Община Драгоман да поеме разходите за регистрация на Сдружение на диабетиците в Драгоман с 3 гласа за. Така, колеги, има ли друго предложение? Ето го председател. Така. Козак пише при Розе. Това може да пише. Колеги, има ли други предложения? Становището на комисията за отчета. Има ли други предложения? Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Становището на комисията да даде съгласие Община Драгоман да поеме разходите за регистрация на Сдружение на диабетиците Драгоман. Който е съгласен с това предложение, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. И последната докладна от днешния дневен ред е докладна запис с входящ номер 256 от определен от кмет на Община Драгоман относно образуване на паралелки с ученици под минималния норматив за учебната 2013-2014 година. Госпожа Младенова има по-дума. Становището на комисията е, че дава съгласие за съществуването на паралелки с ученици под минималния норматив за учебната 2013-2014 година в СОУ Христо Ботев, град Драгоман, както следва. Втори Б клас с 15 ученика при норма 18. 6 Б клас с 15 ученика при норма 18. 7 А клас с 16 ученика при норма 18. Съответно е и приложението. Докладна записка с входящ номер 67008 от 17 септември 2013 от Стоян Стоянов, директор на СОУ Христо Ботев, град Драгоман. Така, колеги, имате думата по становището на комисията. Не виждам други предложения. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуваме становището на комисията. Който е за, може да гласува. 12 гласа за, против няма, въздържали се няма. Предложението се приема. Сега в края на заседанието някакви други изказвания имате. Госпожа Михайлова, имате дума. Уважаеми господин Кметов, господин председател, колеги и граждани, като настоящ общински съветник от политическа партия ГЕРБ, искам да ви уведомя, че съм подала заявление за освобождаването от членство ми в партията с следните мотиви. Намирам, че в този си вид политическа партия ГЕРБ няма нищо общо с създаването на 3 декември 2006 година. Днес тя демонстрира арогантно и неадекватно поведение. Не съм съгласна и заместник-председател на партията да бъде под съдебна отговорност. С тези мотиви аз съм подала заявлението си за освобождаване на партията. Да, благодаря, госпожа Мичалова. Уважаеми колеги, знаете, че съгласно нашия правилник ние нямаме групи общински съветници, тъй като наш общински съвет е малък. И съответно не е както при големите общински съвети, ние имаме определени групи, в които даден общински съветник да напуска дадена група. Това си е мнението на госпожа Михайлова. Такива са и вижданията, за което все пак благодарим за откровеното отношение към Общинския съвет и към обществеността. Господин Иванов. Аз искам да кажа две неща. Първо съм учуден, че Общински съветник подкрепя идеята на неправителствена организация, която би наградила на общински проект. Като в същото време този същото Общински съвет си е позволявал да гласува въздържал се и против за проекти, които Община Драгоман има намерение да реализира и да спечели. И в това нещо съзирам някаква подмолна история.
Първо, пак казвам, Христо Ботев 55 е хотел Драгоман. При условие, че собствениците видимо заявяват, че не знаят за нищо подобно, на мен ми става много странно какво се случва. Второ, не бих допуснал с такъв проект да се заличи труда на толкова много хора и туристически информационен център, който е вече пред строителство, да бъде обезличен заради частен интерес. Все пак аз съм кмет на община Драгоман. Трето, ще изпратя решението на Общинския съвет до Фонд земеделие, че отлага. Тоест да имат предвид, че Общинския съвет не дава съгласие на настоящия. Във връзка с това, което госпожа Михайлова каза. За мен е важно, който и да е общински съветник, да подкрепя идеи и да взима решение за развитието на община Драгоман. И само това. И няма никакво значение кой от БСП, кой от ДПС, кой от ГЕРБ и кой от някаква си друга фракция. Така че достойно е това, което се прави. Излизаш, заявяваш, но продължаваш да работиш. Обратното би било недостойно. Не работиш, защото нещо не ти е тъмън политика. Така че за пореден път ви призовавам всичко. Да, тук ще има дебати, да, тук ще има спорове, вероятно и сръдни, вероятно може да префърчат искри, но тук трябва да се работи само единствено за общината. За никоя партия, за никоя клика, за никой частен интерес. Да, благодаря, господин Иванов. Уважаеми колеги, по изчерпване на НР закривам днешното заседание и в края на заседанието